Здравейте, казвам се Геннадий Георгиев и искам да поздравя всички шуменци и хората, които живеят в Шуменска област с настъпването на коледните и новогодишните празници. Бих искал да споделя с вас една история, която ми се случи 2008 година, когато бях в Испания и работех там като сервитьор. Тогава моя шеф, който беше испанец, защото не остана много доволен какво беше, не мога да уточня точно, но ми каза една приказка, която много ме ядоса. А именно каза: вие българите сте глупаци. Дошли сте да работите нашата работа в Испания, вместо да си вършите вашата работа в България. Защо ви го разказвам това нещо? Истината е, че се ядосах изключително много. Тогава събрах си пък багажа и се върнах в България. Това, което ме ядоса, че той беше много прав. Сега в България, когато съм част от организация, работеща в полза на хората и в полза на обществото като цяло, това може да бъде проверено. Но има хора, които с болка в сърцето говорят язвително. На вас ли ще вярваме? Вие пък откъде се взехте? Пък кои сте ви величие? Пък кои сте ви исторически парк? Мошенници, измамници и така нататък. И истината е, че когато говоря лично с тези хора, след това се оказва, че те отдавна не са в България. Отдавна не са изпитвали удовлетвореност от нещата, които правят. И в крайна сметка тази неудовлетвореност те изразяват по този начин. Тези хора лично ги разбирам. Но ще ви кажа и какво всъщност аз съм видял в Испания. Там хората, поне тези, с които общувах, българите, имаха едно роболепно отношение към нещата. Особено когато удари 2008 година кризата, испанците уредиха своите хора на работа, българите останаха да се молят. Така че това, което искам да кажа: добре дошли сте отново в България да се свършим нашата работа. Съюзявайте се с хора, които мислят в тази посока. Другите, бъдете спокойни. Ние работим и за вас. Когато България стане едно по-добро място за живеене, и за вас ще има място тук, на нашата територия. Така че на 23 декември на Драматично-културния театър Васил Друмев, град Шумен, заповядайте на открита среща с Ивелин Михайлов и партия Величие. Елате, задайте вашите въпроси, получете си вашите отговори, работете заедно с нас, за да направим Шумен, Шуменска област и България едно по-добро място за живеене. Нека да върнем България на народа и да работим заедно за една по-добра кауза. Благодаря ви. Весели празници!